80 литра средно на човек на ден е потреблението на вода в област Добрич през 2019 година, сочат данните на Териториалното статистическо бюро. Количеството е с 19 литра по-малко от средното за страната и с 7 литра по-малко от това за Североизточния район. Най-много вода са харчили столичани по 124 литра и в Благоевград по 113 литра на човек дневно. Като цяло най-разточителни са домакинствата от Югозападна България с 117 литра дневно на човек. Най-пестеливи са били жителите на Сливен с по 69 и на Търговище с 2,66 литра. Статистиката отчита още, че 99,9 на 100 от населението на област Добрич разчита на ВИК за водоснабдяване, докато за страната процентът е 99,4. За периода 2010-2015 година в нашата област не е имало ограничено водоподаване поради недостиг на вода. От 2016 до 2019 включително 0,1% от населението на областта е било на режим на водоснабдяване, предимно сезонен, при 6 на 100 за страната. Най-засегнати от режим на водоснабдяване са областите Перник, Плевен и Ловеч. През 2019 около 70,9 на 100 от населението на област Добрич има обществена канализация, което е с 5,5% по-ниско от средното за страната, но пък делът на свързаните с пречиствателни станции е с 6,3% по-голям. Община Добрич продължава да осигурява средства за финансово подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. За тази година осигурените средства по програмата, която стартира през 2018, са 15 000 лева. Чрез нея се подпомагат семействата и двойките, които не отговарят на критериите за държавно финансиране. От старта и до момента са подпомогнати 10 двойки. Общинският фонд може да се похвали и с две бебета, родени през 2020 година. Вече се приемат заявления за финансово подпомагане за 2021. Приемът ще продължи до 30 ноември, като кандидатите трябва да са с постоянен или настоящ адрес в Добрич. Документите се подават в Центъра за услуги и информация в сградата на общината. Бланките са публикувани на интернет страницата й. Лицето за контакт от местната администрация е Димитрина Русева, старши експерт в дирекция хуманитарни дейности и отговаря на телефон 0893 69 11 20. Европа отново е в патова ситуация. Европа се готви за трета вълна. Аз не искам да бъдем лекомислени. Искам да бъдем готови за тази трета вълна, ако тя изобщо дойде у нас с силата, с която е в Европа. Призовавам българските граждани към разум и към спокойствие. Да бъдат спокойни, че всички ние мислим и осъзнаваме отговорността, която сме поели. Има известно раздвижване в столицата. Именно за това на 12-часова база следим всяко едно число, анализираме всяка една тенденция и във всеки един момент сме готови да предприемем необходимите действия, ако това се наложи. Към момента, по официалните данни, които имаме, 14-дневната заболяемост в България е 90 на 100 хиляди, което ни отрежда 26-то място в Европейския съюз и 6-то място на Балканския полуостров. По същият начин, 14-дневната пък смъртност е 9,9 на 100 хиляди, което ни отрежда 13-то място в Европейския съюз. Това обаче, което ни кара да бъдем на щрек, е развитието на ситуацията вътре в страната по области, защото след така силното изсветляване на картата в жълто и оранжево, ситуацията вече е друга. На практика ние имаме 8 области, които са в червената зона, като тази с най-висока заболяемост е Кюстендил с 245 на 100 хиляди, а с най-ниска е Търговище с 31,6 на 100 хиляди. И моята прогноза съвсем така, без да претендирам, че ще бъде 100% вярна, е, че през целия февруари ние ще имаме едно постепенно покачване на заболеваемостта, като пред нас има две перспективи. Или да я направим по модела за сега на Франция с сравнително бавно повишаване, или по модела на Ирландия, Португалия и Испания с значително експоненциално нарастване, напълване на болниците и изживяване пак на тая криза, на която бяхме свидетели в края на ноември. Апела, който е от наша страна, е първо медицинските директори да затегнат редиците и да се подготвят за това, което ни очаква.
Другия апел е към гражданите. Това, че са разрешени различни неща, не значи, че са безопасни. Това, че са разрешени фитнесите, това не значи, че ги прави безопасно място. Никога не съм твърдял, че фитнесите са безопасно място. Напротив, те са най-опасното място. Валят огромен брой сигнали от граждани, които са стъписани, като виждат каква е ситуацията в зимните курорти и в моловете. Другото е за смъртността. Смъртността въобще не достигна до никакво плато. Просто спадна до най-ниската си стойност 7,9 на 100 000 и оттам нататък започна да се качва пак. Така че колкото и да ми е неприятно да бъда пак в ролята си на лош вестител, аз не мога да спестя факти. Към момента в страната са доставени 94 920 дози ваксина от двата вида. Сега очакваме третия. И по данните на информационния портал, общо са приложени 50 124 дози, като с две дози са обхванати 16 433 лица. В допълнение към тях, в момента в страната има 33 000 дози ваксина. По втора фаза, по която работим, до вчера са обхванати над 1400 учители. Там активно продължава процеса, както и обхващането на хората настанени в домовете за социални грижи, домовете за възрастни лица и така нататък. Тестовете за учителите кумулативно до момента. Направените тестове са 22 251 на учители, от тях 22 206 са отрицателни, 45 са положителни. На помощния персонал, непедагогически персонал, са направени 6291 теста. От тях отрицателните са 6275, положителните са 16, или общо са направени 28542 теста. Водим разговори с Министерството на здравеопазването и проучваме каква е нагласата на родителите с оглед постигане на съгласие за тестване на учениците в училищата с антигенни тестове. Целта ни е да постигнем по-голяма сигурност в българските училища с оглед продължаване на присъственото обучение на учениците и постигане на по-добри образователни резултати. Проблема на вакцинирането е един и той е огромен, бих казал. Проблема е не заявилите желание да бъдат вакцинирани. Те са ясни. Проблема са онези почти 50% от българските граждани, които не знаят дали ще се вакцинират или които се колебаят. Именно за това, когато коментирах с всички представители на медиите, когато започваме информационната си кампания, днес ще имам среща с отговорниците за новините в националните медии, където да вземем решения как да започнем адекватната информационна кампания, тъй като вече разполагаме с повече информация, с повече данни за повече ваксини, за да достигнем до повече български граждани, за да променим онази тенденция, за която ви говорих. Тези, които няма да се вакцинират, е ясно. Тези, които ще се вакцинират, също са ясни. Нашата таргетна група са онези хора, които са по средата. По този начин се готвим и тези мерки са еднакви в целия свят. Ние няма да открием нови мерки, нито нови решения. Достатъчно апаратура имаме, достатъчно лекари имаме, които вече могат да участват. Надявам се да не стигнем до картината, която виждахме през месеците октомври и ноември и част от декември. Ако искаме да сме победители всички, трябва да сме заедно. Иначе всички ще бъдем победени. Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладане, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента.
гарантирано качество на услугата. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.